окаже влияние на работата ви, но не прекалявайте, не искайте да отхвърлите повече от това, което е във вашите възможности. Ще научите за финансови постъпления. Начинанията са успешни. Телец. Всички ваши планове и отношенията с хората около вас се развиват много бавно. Започнатото няма да е успешно. Неочаквана новина за допълнителна работа ще усложни отношенията с колегите ви. Близнаци. Имате възможност да осъществите запознанства, които да ви осигурят финансова подкрепа. Все пак оглеждайте внимателно проекто договорите, за да не се окажете притиснати от непосилни клаузи. Рак. Отново ще срещнете затруднения. Ако сте заети с творческа професия, денят ви няма да е успешен. Ще се наложи да направите корекция на плановете си, а това няма да ви хареса. Лъв. Денят изисква да сте представителни и да не давате повод за съмнение в качествата и интелекта си. Полезна е всякаква колективна работа, за да получите похвала и по-високо заплащане. Дева. Поставете начало на запознанства, свързани с бъдещата ви самостоятелна дейност. Бъдете предпазливи с деловите отношения и при обсъждане на договори, ако сте започнали скоро самостоятелен бизнес. Везни. Имате възможност да блеснете с изявите си. Силни сте и се справяте добре с задълженията на работното място, но сте отличници и в развлеченията, особено ако сте на парти по случай нечий рожден ден. Скорпион. Потърсете ново поле за развитие и проявете такт и търпение. Имате възможност да обсъдите прехвърляне на друга работа с по-високо заплащане. Не я пропускайте, ако ви я предложат днес. Стрелец. Изпекнете контактите с задгранични партньори. Днес ви предстоят полезни срещи и успех на всички занимаващи се с търговия. Имате възможност да попълните банковата си сметка. Козирог. Трудностите са преодолими. Работете без да отклонявате вниманието си с извън служебни разговори и ще имате успех. Очаквайте ново предложение за работа, което ще ви впечатли с заплащането. Водолей. Промените за деня са свързани с необходимостта да изясните отношенията с колегите си. Бъдете предвидливи и не взимайте прибързани крайни решения, ако сте началници. Риби. На вашето работно място се чувствате в своята върхова форма. Не поставите ново начало, а завършете започнатото. Отношенията с околните са хармонични. Денят е добър за пътувания. Вашата лична година в периода от рождения ви ден до 31 декември ви задължава да се вгледате в себе си и да анализирате действията си в изминалите 9 години.